когато ходите на състезания, може да ги проверявате дали сте готови за това. Проверявате тук на каква трудност. Препоръчителният левел на вашия шофьор. И тук какъв клас кола. Нека да поговорим сега по-подробно за състезанията. Бях ви казал, че когато учирите с дадена кола на нисък левел на състезания. Ето аз сега ще вляза пробно, ще си избера в гаража някаква кола на много нисък левел. Примерно на 320 ще избера някаква. След като съм влязал вече в главната си база, отивам на дъската и си избирам някаква кола. Избирам се ето Ford Mustang. Сега като съм ходил на състезание съм видял, че колата е слаба. Трябват ми хубави части. Отивам на Skills. На филтри. Game Mode, избирам си Jump. Нека да ви обясня, тук има едни трикове. В момента този Skills, както виждате, мога да взема плюс 1. Значи тези карти, които виждате, които в момента това са бронзови, има и сребърни, може да вземете и златни. Триковите тук са следните. През Face Travel. Това телепортира директно на локацията. Затова ви трябва засилка, понеже колата е много слаба. Трябва да се засилите. Сега ще изберем някакво място отдалече да се засилим. За да може да скочим от рампата. There's word going around of some new events being held across the US, using some extreme equipment. If you want in, I suggest you head over to the location on your map and enter the trials. Починам да, защото съм 50 лева вече, но че в принцип на вас трябва да ви даде златен медал. И си взимате там някаква награда. Било то декорация за колата или части. Така са фарми за части на колите. Това се прави с всяка кола. Натискате Enter, взимате си наградата, ако искате да я рестартирате, натискате B. Бутон B на клавиатурата, тези зелените точки плюс 6740, които виждате. Колкото повече зелени точки трупате, толкова повече ви дава и по-големи части за колата, по-хубави части. Че това бе с томите в света, ама тя много не отговарят тук. Тук повечето са кре-кре нечестни играчи. Като начални играчи може да играете и по стори мисити с тези състезанията, обикновените и така нататък. Там също взимате карти, но в началото взимате бакулци като бронзови и сребърни карти. Вече като почнете да дигате малко по малко лево на колата спрямо частите, тогава вече ще усетите как взимате и златни карти. Когато ходите на състезания може да ги проверявате дали сте готови за това. Проверявате тук на каква трудност е, това е много трудно и на какъв левел е. Препоръчителният левел на вашия шофьор.